Пеене на коледни песни. На бъдни вечер на 24 декември групи деца ще обикалят от къща на къща, за да пеят коледни песни. Домакините ще им предоставят торти, бисквити и всякакви сладки. Тази традиция се поддържа особено в селата, където децата познават местните и след като запеят, винаги ги питат за семействата им. В райони като Марамуреш децата се обличат в традиционни облекла и изпълняват песни като Трима пастири и О, красива еха. Също така, на втория ден, когато семействата посещават едни други, винаги пеят пред вратата, преди да влязат в къщата. Козата. Група младежи обикалят от къща на къща, за да изпеят специална песен за козел на Коледа. Един мъж ще се облече като козел и ще изпълнява танца, докато другите пеят. Този танц се изпълнява също и на Нова година в някои части на Румъния. Вифлеем. Това е вид коледно представление, което включва изпълнение на роли. Група младежи ще посещава всяка къща и ще изиграва сцена, в която цар Херод ги пита за раждането на бебе Исус. След това Херод заповядва на войската да отиде и убие всички деца под 3 годишна възраст. След като представлението приключи, трябва около 5-10 минути, те започват да пеят. Е група от млади мъже, които отиват до къщите на неженени млади жени и изпълняват специфични коледни песни пред техния дом. Раздаване на подаръци. На Коледа не се подаряват подаръци, така че ако се чудите кога се дават подаръците, това се случва на Свети Николай, 6 декември. Децата се събуждат сутринта, за да видят подаръци и сладки в обувките си, заедно с традиционната клонка с панделки и блясъци. Традиционни ястия. На специални празници, като Великден и Коледа, румънците винаги ядат определени храни, като сармале, пълнени листа от зеле, козунак, свински наденици и гогоси, вид ядки. Ясно, годината ще бъде плодородна, а ако духа вятър, ще бъде лоша. На вечерието на Коледа стопаните в Румъния вземат от съседите си всичко, което са им дали назаем, за да ги заварят празниците с цялото си имане вкъщи. На бъдни вечер, по традиция, северната ни съседка се подърства. На трапезата се слага кравай, в който се забива нож. Трапезата преди рождеството не се прибира, а който има камина, не я гаси през цялата нощ. За да бъдат красиви и богати през следващата година, жените слагат метална пара и орех във водата, с която се мият. Според румънците, ако се изкъпеш в деня на Коледа, ще останеш чист през цялата година. Носи нещастие още, ако на празника си с нови обувки. На Коледа под масата се слага хляб за късмет, а под покривката на масата се поставя жито за изобилие. Едно суеверие гласи, че за да се опазиш от урочасване и магии, на бъдни вечер в 4-те края на масата се слагат чесън и макови семена. Свинското е важна част от румънската бъдни вечер и ястията на Коледа. На 20 декември, денят на Свети Игнат, голямото прасе, укоено за тази цел, е заклано, за да осигури основната съставка на коледното празненство. Друго важно ястие на румънската празнична трапеза е козунакът. Ухкав сладкиш, който включва разнообразни съставки, в зависимост от рецептата и предпочитанията на хлебаря. Сладкишът може да съдържа ядки, семена, какао, сушени плодове или други допълнения. Други типични за коледната трапеза ястия са качамака, нямаме качамака, румънски понички, гогоси и традиционна празнична салата. Състои се от къщата говеждо, пилешко месо, сварени картофи и моркови, майонеза и кисели краставички.